Това предаване достига до вас със съдействието на Метро Академия. Метро Академия вече 8 години подпомага развитието на хорека сектора, както и обогатяването на кулинарната култура в България на професионални готвачи, любители и деца. Организира кулинарни курсове, детски партита, празненства, конференции и обучения. Здравейте! Намирам се в кухнята на Metro Academy, които отново са наш любезен домакин, а вие гледате предаването Гответе здравословно с мен, Биляна Йотовска по Код Health TV. Както сте забелязали, декора днес по-специален ден е, защото аз имам рожден ден. Та-на-на-на-на! Ами трябва да се чувства специална, да не си сама в студиото се. Точно така. Днес ще правим торта. Да, да си. Абе, няма да казвам пожеланията. Това си е нещо лично. Пожелание като за 23, ставам 23. Факт. Никой не може да го спори. Приятно готвене, ние се махаме, така че очакваме торта. Струва ми се, че днес ще бъде най-готиният епизод. Ever. Хайде, започвам да правя торта, момичета. Започвам да правя протеинова торта. И тортата ми ще бъде хелти. Протеиновата торта ще бъде с моят любим протеин и желат. Разбира се, с вкус шоколад. Ето тук съм си отсипала. Това е ядково мляко. Тук имаме още един вид ядково мляко за топене на бисквитките, които са ръжени. Разбира се, можете да импровизирате с съставките. Ще имам банан, мед, и каквото дойде. Започвам приготовленията за тортата. Днес мисля да не слагам и престилка. Аутфита ми от Вазаро, само да спомена. И смесвам първият крем. Това е бил подквасено кашу. Ще ползвам меда отново на Метрошеф. На око, а пък вие ще видите съставките изписани на екрана. Сбърквам. Малко весени ядки. Тези са фини. За бисквитките имам предварително леко загрято бадемово мляко. Още малко ще добавя. В което ще ги потопя. И почвам да реда в ринкчето. Заливам първия ред бисквитки с разбърканото вече ядково мляко с мед и малко овесени ядки. Разбира се, можете да си приготвите тортата и ползвайки кисело мляко, но аз, тъй като не консумирам лактоза, много пъти съм споделяла защо, предпочитам да заменям млечните продукти с ядкови, тъй като над 3-4 годишна възраст ние нямаме ензима, който да разгражда млечната захар лактоза. И още малко слагам тук в края. Специално за дамите, това, което всъщност мога да дам като съвет, е, че наистина, ако правите да спрете или поне намалите до минимум млечните продукти, ще получите едно изчистване на кожата и със сигурност това ще ви повлияе добре. Пробвайте. Продължавам с банана. Ако не харесвате банан, сложете друг плод. Абсолютно по ваш избор. И наистина ще се радвам, ако имате хубав повод да приготвите тази здравословна торта в къщи за някой ваш близък приятел, защото съм сигурна, че ще се влюби в нея. Слагам един ред бананчета. Друго важно нещо е, когато подредите тортата, да я оставите поне 10-12 часа
да стегне, когато малко престои, бисквитите хубаво се напоят, става по-вкусна и може да се отреже по-лесно. Но имайте предвид, че това е домашна торта, така че дори парчетата не са перфектни. Сигурна съм, че и моите няма да станат такива. Това няма да попречи на вкуса. Още по-вкусна става, ако преди това сами си приготвите бисквитките, но това вече наистина отнема доста време. Но с домашни бисквити, разбира се, е оптимално здравословния вариант. Продължавам с вторият ред. И още една порция ядково мляко имам тук. Тук ще добавя протеина. Това са две дози шоколадов протеин и изолат. Да стане тортата наистина неустоима. И говорейки за импровизации, тук пред мен имам фъстъчен тахан. Ще добавя две супени лъжици и от него. Това ще придаде страхотен вкус. Разчиствам си плота и продължавам с още един ред крем, след което слагаме бисквитки. И дойде време за финалните щрихи на тортата. Слагам третата част от млякото отгоре. След което тортата заминава в хладилник. Дори може и за кратичко да сложите в фризера, за да стегне още по-бързо и да стане като сладоледена торта. Сега тук съм си приготвила малко форми, които мисля да нарежа, и малко горски плодове. Разбира се, сложете такава декорация, каквато на вас ви харесва. Може да се добавят и счукани какаови зърна. Абсолютно по желание. Аз продължавам с импровизациите. Ще ми извините, но тъй като ми останаха малко бисквитки, ще ги натруша отгоре, защото си мисля, че така бих могла да подобря дори собствената си рецепта. И ще стане много добре. След което ще наредя вече формите. Когато правя тортата заедно с дъщеря ми Никол, отгоре изобилстват ягодите, когато е с Митко, бананите, така че според вкуса на всеки. При мен са формите. Добавих и малко цвят в тортата, боровинки, малини, каквото имам под ръка, и я слагам в хладилника. Един пакет какаови бисквити. Един пакет ръжени бисквити. Кофичка и половина кисело мляко. Две дози шоколадов протеин изолат. Три супени лъжици овесни ядки. Две супени лъжици мед. Един банан. Бадемово мляко за топене на бисквитите. Сега стискайте ми палци, всичко да ни се получи с тортата. Маха маринга. И... Добре, за сега добре. И сега ще я разрежа. Вече казах, че може да не се получат перфектните парчета, но ви гарантирам, че ще бъде супер вкусно. Ето я нашата здравословна протеинова тортичка, която мисля, че изглежда добре, и сега ще я пробваме всички в студиото. Приятели, благодаря, че бяхте част от моя празник. Аз отивам да празнувам,
А на вас искам да задам отново следния въпрос. Дали ви хареса предаването и моето предложение за здравословна торта? Ако да, ще се радвам да споделите в сторита, като ни тагнете с хаштаг CodeHealth. След излъчване на епизода по CodeHealth TV, ще може да гледате бекстейдж кадри и в моя личен Instagram акаунт. Целувам ви!